нямах възможност да видя това, което се е случило пред камерите. Аз ще го погледна. Все пак, нали, но ли, че за той коментар. Ще подаде оставка или че няма да подаде оставка в тази ситуация? Аз мисля, че това вече е личен избор, очаквания. Аз самия не съм имал. Каза, че не очаквал от вас такава позиция. Която, каква позиция? Която граничи с предателство, казва той. Предателство към кого? Към него. Еми тук, значи, има нещо да кажа. Онова, което няколко години вие се опитвате да правите като интерпретация, когато ДПС има определена позиция, значи може би произвежда и такива резултати. Движението за права и свободи, обърнете се назад във вашите записи, камери, в интернет, погледнете. Когато сме говорили за реформи в съдебната система, когато е имало политически оценки към други независими органи, не само органи, а и власти в държавата, чието разделение е гарантирано от Конституцията, при нас винаги позицията е била принципна и винаги сме се опитвали да подредим темата съгласно Конституцията. Има си компетентни органи, има разделение на властите, всеки компетентен орган да си вземе съответните решения, да си носи отговорността, включително и Народното събрание, като висши орган в държавата, законодателния орган, законодателната власт, да създаде онези необходими правила и закони, които са необходими. И обикновено някои от вас, които са се опитвали да правят определени внушения в публиката, са се опитвали тези принципни позиции да ги персонализират. Явно някои от персоните пък са ги възприели като непринципни позиции в защита на държавността, а персонални. Тук не става въпрос за персонални оценки. Нашата оценка в конкретния случай, мисля, че добре я помните и знаете, можете да го цитирате, нали? Ние казахме, че има компетентни органи и подкрепяме идеята за внасяне пред компетентните органи. Но ние не сме онзи орган, който ще се произнася. Ние сме онези обаче, които трябва да направим съдебната реформа. Включително и с промени в Конституцията. Да, и по тази тема сме имали възможност да коментираме по едни други поводи, че компетентният орган е Висшия съдебен съвет, а Народното събрание има до толкова влияние, доколкото определя от една страна правилата, законите, и от другата страна избира част от Висшия съдебен съвет, но до толкова. И затова от тук нататък всичко друго е опити за внушение и неправилна интерпретация.